Българите използват интернет за разговори по телефона или видеовръзка най-много в целия Европейски съюз. Това показват данни на Евростат за поведението на потребителите в глобалната мрежа. Същевременно българите рядко използват електронно банкиране. Общо 80% от българите използват Viber, Skype или други програми за телефонни и видеоразговори. Това показва изследване на Европейската статистическа служба, проведено през 2016 година сред европейци на възраст между 16 и 74 години. На втора и трета позиция по този показател се нареждат съответно Кипър с 72% и Литва с 69%. Най-слабо тази възможност се използва в Австрия от 32%. Испания по 31%. Голям е делът и на хората у нас, които използват интернет за участие в социалната мрежа. 76 на 100. В Унгария, Малта, Белгия и Дания този процент е около 80 на 100. Около 70 на 100 от сънародниците ни са ползвали глобалната мрежа за изпращане или получаване на съобщения чрез електронната поща. Същият процент българи са търсили и намирали новини в интернет. За сравнение в Литва, Харватия и Естония хората най-много използват интернет за да се информират. При интернет банкирането разликите между държавите са особено силно изразени. У нас тази услуга се използва едва от 7 на 100 от хората. В Румъния от 8%, докато в Естония, Дания, Холандия и Финландия електронното банкиране се използва от 90% от хората. Организацията на екскурзии по интернет също е слабо представена в България. Едва 21% от българите си резервират хотел и купуват билети за транспорт в мрежата.